Ne iş kanatık? Hayır. Глеза на тъл храна. Пази кокошките. Дриш. Влизам се. Сладурчо. Глезотия. Роко глезения. Какъв пазач си ти, аз не знам. Гледаш, ти откраднат кокошките. Ти се търкаляш тук. А, браво. Хайде саламче, Роко. Ама сега искам да си лош, чули? Хайде, не да те мислят за някой глезан. Хайде, искам сега да се караш на саламчето. Хайде, Роко. Хайде. Виж, кой ще ти вземе салама? Кой иска да ти вземе саламчето? Кой ще ти вземе салама, бе? Е, много се скара, нямаш то. Айде, още една саламче, понеже си добро момче. Айде. Понеже си много добро момче. Оп. Айде, вземи го хубаво, айде. Айде, ръка. Браво. Вкусно ли, а? Кажи, кой не обича саламче? Още ли искаш? Знам аз, че искаш още. Кубок.